Точното разминаване. Този път единият самолет е отляво, а другият отдясно това. Огромни машини. Скорост на сближение над 800 км в час. Да ги аплодираме! Започна вираж на пределно малка височина с наклон 60 градуса. Скоростта е 370 км в час. В същото време воденият самолет изпълнява завой надясно. Виждате огромните наклони, с които нашите колеги пилотират тези големи машини. Завършва първият вираж на пълническият самолет.